много често се случва калемчето да е по-тънко от подложката. Първо се прави разреза на калема. Елипсата трябва да е по-издължена, около 4-5 см. Впоследствие на подложката се прави това скосение, за да може да тръгне от тук калуса да залее и да прихване калемчето. От тук се прави това нещо и гледате проводимата тъкан, където е. Малко увеличи да се види проводимата тъкан. Това бялото, където е зеленикаво. Така, ето го на това как е. И като го сложите, то приляга. И вече върху проводима тъкан са прилегнали. Езичетата, пак по същия начин, както беше на предния клип, ножката се държи, палците се държат и показалица и зацепвате и прибутвате напред. Ножката, върха и върви напред. От 0 нататъка. И от тук същата работа. Няма страшно да се порежете, защото държите ножката под контрол. От същата страна, на същото разстояние, правите и на подложката. Движенията са еднакви, нямате проблем с движения, с разните му там порязвания и нещата стават по този начин. Както и да го завъртиме, вече проводима тъкан върху проводима, защото тази е по-дебела, проводима тъкан, тази е по-тънка. Дори и да е повече, това няма значение, по-бързо ще залее. Но това се спазва. Отзад трябва да има малко така, нали, от проводимата тъкан наранена и тук отпред също. Това нещо трябва да го има и да се получи. От тук залива бързо и от всякъде. Ето това е за по-дебели и по-тънки калеми. По-дебели подложки, по-тънки калеми. И като превързвате, почвате отдолу. И превързвате, изправяте, превързвате и изправяте, докато приключите догоре и завиете да няма проводима тъкан, която да е гола. Отгоре също се замазва. И горе много е важно това отрязване от тук до пъпката. Пъпката е много малко под отреза. Тогава тя залива и дървото си тръгва нагоре, все едно, че е имало връх. Това са нещата, които трябва да се знаят.